Здравейте във второто видео от нашето италианско приключение. След огромната жега в Генуа сме пристигнали в Торино и дори има малко дъжд, който да ни разхлади преди утрешната разходка. На следващия ден се отправяме към Националния музей на автомобилите. Не ме питайте как от всички музеи в Торино избрахме точно този, но когато пътуваш с мъж, това е положението. Трябва да се правят компромиси, разбира се. Тръгваме покрай реката и ще вървим пеша до музея, защото той е близо до мястото, където спим. Това, което изключително приятно ме изненада, е, че покрай реката имаше супер много хора, които бягаха, караха колело, имаше хора, които гребяха в реката. Като цяло кипеше доста спортна дейност, въпреки така завидните 30 градуса температура. Разбира се, мен това веднага ме наведе на мисълта, че няма как около Торино да няма байк трасета или хайкинг такива. Така че вечерта се прибрах, проучих ги и следващото ни посещение в Торино със сигурност ще бъде с колела. Пристигаме в музея. Аз лично съм приятно изненадана да видя колко много хора има. Не знам защо очаквах, че ще бъде празен. Цената на билет за възрастен за всички експозиции е 18 евро. Обикновено не коментирам цените на музеи, цените на храната, която ядем, настаняванията и така нататък. Проста причина, че всеки човек има различно усещане за скъпо, за ефтино и така нататък, но хора с ръка на сърцето мога да кажа, че това са най-добре похарчените 18 евро за посещение в музей. Изключително готин, много приятен, много образователен, страхотен музей. Аз дори сядах да гледам всички филмчета, които са снимани специално за музея. Дори те бяха изключително интересни. Имаше зала, в която се показваха реклами на автомобили от 80-те, 70-те, 60-те. И да, доста по-добри са от сегашните. Може би, ако телевизията беше на онова ниво, все още щяхме да имаме телевизор в къщи, но, уви, нещата са се променили. Виж, че е BMW и Z, което и Z е италианско. Ала, тази красота. Да, вярно е 74-та. О, изгледайте какъв е. Виж как се тези сладки базало долу. Да. Wesh, et du coup. Това са форми. Да. Зо, яко е. Виж на бензин всъщност. Това година 72-а, нормално не съм ги виждал. And 15 as well. 15 was also very bad. Не сме на там. Може да снимаш вътре. Даже после да ги видел. Sei nel tuo. No.
След разходката в музея обядвахме и се разходихме из града. Ядохме, разбира се, джелато, но основната ни мисия в тази разходка беше да отидем до Лего Стор, откъдето да купим подарък за нашия любим син. Хубавото беше, че успяхме да му извадим и Лего паспорт от Торино, взехме печат от Торино и той вече не е толкова сърдит, че не е идвал с нас. Ti conosco, in fondo non c'è in quello